Има причини донорите да не останат анонимни, а техните роднини рядко да влизат в контакт с спасените. Донорът е изпълнен с сложни обрати Трилър, способен да остави отпечатък в душите на своите читатели. Тук дъщерята на Лизи Мек е спасена благодарение на непознат, загубил живота си, а когато майката на донора решава да направи контакт с тях, Лизи не знае как да реагира. В началото Каран изглежда не иска друго, освен да види детето в чието гърди бие сърцето на нейния син. Когато обаче Лизи осъзнава, че се е превърнала в чужденец в собствения си дом, вече сякаше късно да поправи грешките си. Донорът е история разкриваща наистина въздействаща семейна драма, която ще ви накара да се потопите напълно в сложния психологически портрет на своите герои.